Здравейте, добре дошли в урока за инсталация на LAMP на Ubuntu. Инсталирал съм Ubuntu на виртуална машина, на която ще ви покажа как се инсталирате LAMP. Задавам административни права. Sudo. После пишем apt get и install apache 2. Пишем си паролата. Yes, да потвърдим, че искаме да продължи инсталацията. Ето, Apache се инсталира. Сега да инсталираме PHP 5. Там Yes. Инсталацията продължава. PHP се инсталира. Сега да инсталираме MySQL Server. Дам Yes. Инсталацията продължава. Появи си един прозорец, където иска да въведем парола за MySQL Server. Пишем я, после даваме OK. Карани да я повторим. Даваме OK. И инсталацията продължава. Така MySQL Server се инсталира. Сега да инсталираме връзката между PHP и MySQL. Пишем PHP 5 MySQL. Инсталацията започва. Сега да инсталираме phpMyAdmin. Даваме Yes. Инсталацията продължава. Трябва да посочим, че искаме да използваме Apache 2. Даваме OK и продължаваме нататък. Така, появи се един прозорец, където трябва да конфигурираме базата данни на phpMyAdmin. Даваме Yes. Слагаме парола. Повтаряме паролата. Даваме OK. И отново слагаме парола. И инсталацията продължава нататък.
Да проверим дали има дали сме инсталирали правилно Apache-то. Дали действа localhost. Ето, работи. Показва съдържанието на един служебен файл, който в следващия урок ще го премахнем и като цяло ще продължим работата върху LAMP. Сега да проверим дали имаме действаща база данни, т.е. PHP-MyAdmin. Дали PHP-MyAdmin работи. Ето, пишем root. Пишем си паролата, която сме задали. И ни пуска в системата, което означава, че имаме инсталирано успешно LAMP, който работи без проблем. Ами това е за този урок. Благодаря за вашето внимание и чао!